Господин Костински, има ли някаква символика в началото на подготовката на Черноморец, която стартира на 13 януари? Не, няма неизбирана дата. Просто така съвпадна, че се пада понеделник. Така сме преценили като дължина на подготовката бъде там около 45 дена, така че така спада. След мачовете от есенния дял, Черноморец зае четвъртата позиция, а изоставането от лидера е 9 точки. Смятате ли го за чувствителна тази разлика или преодолима през мачовете от пролетта? Лично за мен е преодолима, така че нямаше да се фаним да правим селекция, подготовки, ако си мислим, че не е преодолима. Така че направим ще възможно да стъпим тази разлика и накрая да сме попред. Обстановката ни е непозната за вас. Смятате ли, че целта влизане в втора лига е постижима? Да, лично смятам, че е постижима. Какво ли сме виждали в футбола, с това е интересна игра. Така че мисля, че 9 точки не са много. Не са и малко, но не са и много. Разполагате ли с необходимите футболисти, за да предприемете тази атака на първото място? Надявам се да сме подбрали нужните футболисти, които свършат тази работа. В отбора има немалко брой нови момчета, така че мисля, че може да направим един така качествен отбор, който да се бори за челните позиции. Може ли вече да съобщите кои са новите и съответно ако има такива напуснали? Ами да, от новите момчета са 4 са от Поморие, Стоян Кижев, централен защитник, Живко Жеков, ляв полузащитник, полузащитник, Мирослав Коев, десен защитник и Милен Танев, опитен футболист, който е офанзивен полузащитник. А напуснали? Също има и 3 момчета, които не са от региона, 2 момчета от Монтана и 1 от Шумен. От Монтана момчета са Георги Цеков и Александър Словейков, а от Шумен момчето е Симеон Димитров. Напуснали момчета Станислав Дранов, не е в отбора вече, така той прецени сам. От мен е став Георги Маджаров и Майкъл Теве също не са в отбора. Залагате на проверки по време на подготовката с отбори от групата. Не търсите умишлено ли по-сериозни съперници? Ами в региона, те просто ни останаха в региона така отбори от Б-група. Не че сме ги търсили така точно тези съперници, но мисля, че трябва да се концентрираме де-факто в нашата си обстановка, не да търсим те отбори, които почват по-рано от нас и които са по-подготвени от нас и де-факто ни сме спарих партньори. Така че играем с Балчик, играем с сериозни отбори, така че мисля, че ще подготвим така добре отбора. Нов треньор, доколкото може да ви наречем нов, но вече вие сте старши треньор. Успяхте ли да видите къде са грешките през миналия полусезон, за да не ги повтаряте? Като цяло грешките не бих казал, че са така грешки на полусезон. Просто отделни футболисти изневериха, а те с момчета, които така възлагахме големи надежди, изневериха в повечето мачове и мисля, че там така виждаме собствените грешки с Ростин Кишичев. Мисля, че няма, просто не виждам така големи грешки, които са станали, просто сечение на обстоятелствата и сме марка и всеки отбор играе така на 200% срещу нас. Надяваме се втория полузон това нещо да го припазим отбора. Казахте на 200%, очаквате ли удари под кръста, защото се очертава като доста сериозна битката за първото място? Не очаквам. Очаквам един коректен полусезон, така че другите отбори също са коректни. Мисля, че който е най-подготвен и най-добрият отбор, ще се поздравя с първото място.